Здравейте, вие отново сте с Никола Църцаров, автор на блога autochton.org. Темата на днешния епизод е гените на българите по света и у нас, с подзаглавие Световната наука срещу Шуменския университет. В края на миналия епизод, който записах за блога си, споменах, че има още много неща, които могат да се кажат. Едно от тях беше как разбрахме, че нямаме сарматски гени. Появи се повод да запиша видео по тази тема много скоро след моето видео. Оказа се, че в издание на Шуменския университет, наречено Студия Академика Шуменензия, ще бъде публикувана статия с автори Тодор Чобанов и Светослав Стамов. Идеята на статията е да докаже сарматския произход на прабългарите и съответно на съвременните българи. Двамата автори твърдят, че съвременните българи са предимно наследници на така наречените прабългари. Тази статия ни предоставя възможност да поговорим повече за състоянието на палеогенетиката в България. Основните акценти на сегашното видео ще са: българска научна институция публикува първата статия на тема палеогенетика в последните 5 години. Това е нещо значимо и ще му обърнем внимание. Откъде точно са дошли българите и съседните народи според статията? Оказва се, че били дошли от днешна Унгария. Вече не сме дошли от Кавказ. След като са написали статията, авторите са сменили мнението си. Последно сме дошли от Средна Волга. Тук ще направим уточнение, че единият автор сменя мненията си много често, а другият автор само добавя. Всякакви произходи се кумулират. Както сме дошли от Кавказ, така сме дошли и от Унгария и предполагам, че ще се окаже, че сме дошли едновременно и от Средна Волга. Двамата автори не са чели собствената си статия. Това се разбира по много начини. Не е изненадващо, че не им се чете тяхната собствена статия, понеже те нямат образование в областта и първо едва ли им е интересно да четат някакви сериозни статии, и второ тяхната статия не е качествена, така че защо да я четат? Интересен факт е, че аз няма нужда да оборвам техните твърдения, понеже те вече са оборени от най-големите специалисти в областта. Чобанов и Стамов знаят това, но въпреки това продължават с разни фантастични твърдения. Чобанов и Стамов не отричат труда на най-големите специалисти, даже ги превъзнасят като Айнщайни. И всички тези факти, когато се разгледат заедно, водят на мисълта, че истината в България явно ще е различна от истината извън България. Имаме такива примери в много сфери. Понеже говорим за история, в България, например, се смята, че през 6-7 век имало много големи чуми и варварски нашествия, които са избили старото население в България. Но пък старото население в Албания, Гърция и Румъния си е останало. По подобен начин изглежда целта сега е да се прокара идеята, че в България населението е било заменено, а в съседните държави не, и че това се вижда по някакъв начин от генетическите данни. Световната наука и съседите в Албания, Гърция и Румъния ще твърдят, че там населението си е наследник на старото население, а в България ще се твърди, че сме дошли от някъде си. Обръщам внимание на статията, понеже първата такава публикувана от българска научна институция и е първата на тема палеогенетика в последните 5 години. Доколкото ми е известно, предишната и единствена такава публикация беше от същите автори през 2019 година за издание на БАН. Ако някой си причини болката да прочете и двете статии, може да забележи, че през 2019 година бяхме кавказци, много големи, а сега станахме панонци. През 2019 все още не бяхме хуни на Атила, но вече сме. И процентите на различни наследствености варират драстично, като естествено авторите сега през 2024 година никъде не споменават, че нещо не е било правилно в публикацията от 2019 година. Сега през 2024 година твърдението е, че сме дошли от днешна Унгария. Логиката на авторите е, че в днешна Унгария се знае, че в началото на първото хилядолетие след Христа имало така наречен сарматски период, че там са живеели, може би, някакви сармати, които са владеели някакво население. През 2022 година са публикувани данни от Унгария, много средновековни индивида са анализирани, включително от територията и периода, който се счита за сарматски. Казва се, че всички индивиди там са, може да се каже, местни, панонски. Не са открити абсолютно никакви примеси с гени от степта северно от Черно море до Каспийско море. Авторите това са го написали в публикацията си. Публикацията е на известния институт Макс Планк
Получава се така, че последователите на шлюцерианските теории, това са хората, които смятат, че българите са дошли от някъде си, сега се хващат за тези панонци, не обясняват, че гените им са на старото панонско население, което е много близко до старото балканско население и съответно до съвременното балканско население. Авторите споменават, че и съседните балкански народи също са генетически близки до същите сармати от днешна Унгария. Следователно, те също били предимно сармати. Тук е редно да отбележим за слушателите, които може би не са чували все още, че съвременните българи генетически попадат изцяло между съседите си. Това включва албанци, гърци и румънци, за които се смята, че са наследници на старо балканско население. По принцип в цяла Европа гените следват географията. Европейските народи са най-близко генетически до съседите си, няма значение какъв език говорят. Унгарците също са най-близко генетически до съседите си, европейски народи, които говорят индоевропейски езици. Аз в момента коментирам какво пише статията, но съавторът на статията Светослав Стамов при самото съобщение за публикацията вече отбелязва, че нещата се развиват толкова бързо, че към днешна дата генетичните данни изглеждат вече леко остарели, като днешната палеогенетична парадигма е малко по-различна, а утре ще е още по. Човекът не е много грамотен, така че така е написал, утре ще е още по. Но все така си стои в рамките на парадигмата, очертана от проф с главна буква Рашев. В случая Стамов има предвид, че след като стана ясно, че не сме наследници на сармати, дошли от степите северно от Черно море, панонските сармати също не са техни наследници. За него новата надежда са някакви индивиди от Средна Волга, които той със сигурност също ще обяви за сармати, които пък са различни генетически естествено. И по този начин винаги може да се каже, че сме сармати, ако можем да обявим всякакви индивиди за сармати. Светослав Стамов беше попитан от читата с две думи сармати ли сме, питанка, и отговорът беше предимно точка. В самата статия авторите са написали на английски език, че така наречената сарматска група от Транстиса стигнала до Балканите и оформила основата за няколко съвременни балкански етноса, включително българите. За съжаление не са написали кои етноси са другите, дали имат предвид македонци, помаци, гагаузи, турбеши, или имат предвид албанци, гърци и румънци. Това за мен ще е интересно, но те предпочитат да не казват. Статията е на изключително ниско ниво. Аз не съм чел други публикации на Шуменския университет. Интересно ще ми е дали някой е чел предварително, дали е одобрил рецензент. Авторите не са чели собствената си статия. Самият Стамов пусна линк към нея. В PDF-а се вижда, че публикацията е наистина на студия академик Шуменензия, но ако човек тръгне да чете статията, ще види, че никой не е чел. Тази статия излиза с противоположни изводи на утвърдените генетици, но въобще не го споменава никъде. Излиза също така с противоположни изводи на същите автори от 2019 година, но въобще не го споменава никъде. По принцип, този тип публикации включват допълнителни файлове, които всеки може да свали и да види резултатите от всякакви изчисления. Тук такива няма. Авторите твърдят, че са ползвали различни алгоритми, за да установят произхода ни. Един от тях е QP-ADM, който те никъде не са използвали в статията за съвременни българи. Авторите пишат, че прабългарите поне от части може би били наследници на някаква сарматска популация и това се виждало в фигура 6, но фигура 6 няма никакви резултати. Също така те твърдят, че са ползвали метода F3, това се виждало на фигура 12, но фигура 12 няма. И също така пишат, че са ползвали метода PCA в фигура 11, но PCA графики няма никъде и фигура 11 също няма. Авторите освен това твърдят, че са изчислявали някакви компоненти, в случая славянски компоненти в средновековните български проби. И това се виждало в фигура 7, а в фигура 7 няма никакви проби от България, там не се виждат никакви проценти славянски компоненти. Ако авторите бяха прочели собствената си статия, трябваше да забележат такива неща. А какво остава тогава за рецензентите, които да са я одобрили за публикация, ако такива въобще е имало? Всъщност за мен не е никаква изненада, че статията е в този вид. Аз съм чел и други статии по темата. Не, че са ми интересни, просто са единствените от български автори, които излизат. Моето убеждение е, че тяхната дейност е политическа, те си го казват сами. Можете да видите на моя канал. Сложил съм откъси от техни интервюта. Когато си дадем сметка, че тяхната дейност в областта на палеогенетиката е политическа, тогава изведнъж има смисъл да публикуват такива статии, без самите те да ги четат, без някой друг да ги чете, просто да могат да кажат да, имаме публикация, да, сармати сме и така нататък.
И двамата автори нямат образование в областта на палеогенетиката. По принцип в България никой няма такова образование. Има хора в България, които са учили някаква медицинска генетика. Светослав Стамов е учил културна антропология, което няма нищо общо нито с генетиката, нито с медицината, нито с разните методи от типа на QP, ADAM, F3, PCA и така нататък. Стамов всъщност е човекът, който е малко по-добре запознат с анализ на ДНК данни. Другият автор, Тодор Чобанов, няма абсолютно никаква идея за какво говори. Той все още не прави разлика между езици и гени, говори за индоевропейски гени, като всъщност такива няма. Индоевропейски езици има, но гени няма. Освен това, Тодор Чобанов прави много смешни твърдения от типа на това, че съвременните българи били резултат на смесица от 10 век, в която участвали примерно 40-50% прабългари. Ако това е така, значи преди 10 век не може да открием прабългари с гени като съвремени българи, но Тодор Чобанов е в състояние в едно и също интервю да каже, че откриваме през 6 век, а и по-рано индивиди с гени като съвремени българи, следователно това били прабългари. Логиката е от типа, че след 10 век са се образували съвременните българи, изобретили са машина на времето и са се върнали в миналото, за да си поживеят и за да открием техните гени в миналото. Тодор Чобанов освен това има политическа кариера и различни странични интереси, така че аз разбирам, че не му остава време да се образова в областта на палеогенетика. Аз самият по професия съм програмист, обработвам и анализирам данни, така че обработването и анализирането на ДНК данни за мен не е проблем, а понеже историята ми е хоби, за мен даже това е интересно. В случая обаче няма нужда аз да оборвам твърденията на Чобанов и Стамов, защото те вече са оборени от най-големите специалисти в областта. Най-известният автор се казва Дейвид Райк, има собствена лаборатория към университета в Харвард и той е коментирал точно така наречените сарматски гени в съвременните балкански народи, включително българите. Неговите изводи са, че между около 250 до 550 година след Христа е имало на Балканите хора, дошли от другаде, с смесени гени от Северна Европа и понтийско-казахските степи. Става дума за степите Северно от Черно море до Каспийско море. Тези индивиди обаче са изчезнали от Балканите след 700-та година след Христа. Става дума за период на управление на така наречения хан Аспарух, според българската историография. Стигаме до много интересен момент, как така Светослав Стамов хем смята Дейвид Райк за нещо като Айнщайн, хем игнорира изводите му. Райк не само е писал за сарматите в рецензирана статия с множество други съавтори, но и го е коментирал лично за научно-популярно списание по темата. От друга страна, панонските сармати са коментирани в статия от изданието Сел с автори от Института Макс Планк, анализирани със същите тези панонски индивиди задълбочено и изводът е, че те могат да бъдат моделирани без никакви ДНК компоненти от степта. Тук е редно да се отбележи, че Тодор Чобанов продължава да обича да говори за Кавказ, неговата хипотетична прародина, но специалистите в палеогенетиката все още не са открили никакви миграции от Кавказ към Европа през средновековието. Затова може би Чобанов и Стамов през 2024 вече изоставиха тезата си, че сме много големи кавказци и станахме много големи панонци. След като видяхме, че твърденията на Чобанов и Стамов са оборени от най-големите специалисти в областта, изниква въпросът дали пък авторите за Шуменския университет искат да се противопоставят на световната наука. Това обаче също не е така. Те не говорят, че има някакъв световен заговор срещу сармато-българите. Те превъзнасят Дейвид Райк и неговите колеги като нещо като Айнщайни, а в самата статия на Чобанов и Стамов от 2024 година те пише, че са ползвали същите ДНК данни на Харвардския университет на лабораторията Дейвид Райк. Не са анализирали абсолютно нищо ново, а всичко, което са ползвали е общо достъпно и аз също съм го анализирал. Аз лично се интересувам от темата от около 20 години. Тогава вече започна да става ясно, че ще се появят ДНК данни и ще може да се изясни всичко. А моето мнение беше, че просто може да изчакаме и да видим каква е истината. Не очаквах, че някой може да манипулира така наречени сурови данни. Сега вече съм на мнение, че обективната истина има съвсем малко значение. Хората няма как сами да проверят всички сурови данни и да си създадат информиран възглед. Винаги хората ще разчитат на посредници, медии, авторитети и други подобни.
Сега в този случай световните авторитети казват, че българите нямат сарматска ДНК. Български политически активисти без образование им противоречат. Когато говорим за гените, понеже генетически българите попадат между автохтонните си съседи, няма как да има една истина и всички да са доволни. Няма как да кажем, че българите са сармати от Средна Волга, примерно, или от Кавказ, и съседите ни също да са оттам. И по същия начин няма как съседите да кажат, че са местни, а българите да кажат, да, също сме местни. Политическата конюнктура все още не го позволява. И за това изглежда вървим към вариант много истини. Имаме много такива примери в други сфери. Когато говорим за историята, един пример е съвременната турска историческа наука, която смята, че българите на Аспарух са били турци, не тюрки, а турци. Друг пример е съвременната македонска историческа наука, която смята, че цар Самуил бил македонец. Тук ще дам още един много показателен такъв пример. Става дума за историята на власите. За пръв път в историята власи са споменати от византийски автор през 11 век. Това е 5 века по-късно, отколкото са споменати българите на Балканите. Тези власи носят имена като Славота и Боривой. Българските историци приемат, че власите са местно балканско население. Това, че носят имена като Славота и Боривой или че за пръв път са споменати през 11 век, не е проблем да са си стари балканци. Когато някой автор от 6 век пише, че българите по-рано се наричали мирмидонци, или български автор от 10 век пише, че даки са се наричали българите под римска власт, това нашите историци или не го коментират, това значи, че предпочитаното действие за българските историци е пълно игнориране, но когато им се наложи да коментират нещо такова, те го обявяват за архаизация. Това за тях означава, че авторът не е знаел какво иска да каже или е бил прекалено глупав, но нашите историци знаят. Само че когато говорим за власите, българските историци не говорят за архаизация. Те може да са наследници на население, което живяло по Дунава по времето на император Траян. Власи може да е ново име за даки и беси, но българи не може да е ново име за даки и беси. Друг много показателен пример е така наречения хиатус от 6-7 век. Българските историци много обичат да говорят, че населението на България тогава на практика изчезнало, градовете са престанали да съществуват, имало е много тежки чуми, варвари са нападали и са избивали местното население и по този начин българските историци обясняват защо ние не сме наследници на местното население. Същевременно българските историци казват, че власи, това е ново име за даки, власите са наследници на старобалканско население. Тях не ги лови нито хиатус, нито чума, нито геноцид. Като заключение бих казал, че генетиката ни разкрива много неизвестни преди страни на нашата история. Българите са наследници на старобалканско население поне толкова, колкото и съседните народи. Всички световни публикации по темата потвърждават това. А в този канал може да разгледаме и по-задълбочено някои резултати, ако има интерес. Благодаря за вниманието и до нови срещи!